Днес Елзас е френска област на североизточната граница, на западния бряг на Рейн, в горното му течение и граничи с Германия и Швейцария. През последните поне 1500 години е преминавала многократно във владение на една или друга държава, като последните промени са след Френско-Прусската война от 1871, когато Германия я отнема от Франция, а след Първата световна война е върната. Заради тази объркана държавна принадлежност, кухнята на Елзас има своите особености. Не е нито чисто френска, нито чисто германска, а е взела много неща и от двете страни. Един от най-типичните специалитети за региона е така нареченият тарт фламбе, на който от немската страна на реката му викат фламкухен. Всъщност френското тарт повече отговаря на същността на това ястие, отколкото кухен, което на немски означава по-скоро кейк, че даже и торта. И когато разберете как изглежда това печиво, ще разберете и защо. Имало едно време. Така елзасците обичат да започват да разказват историята на този тарт. Според тамошната легенда, всичко започнало преди повече от 100 години, когато хората все още сами вършили нещата от ежедневието и не разчитали на чужда помощ, т.е. на пазарната икономика, която да им даде хляба готов, замесен и изпечен от нечии други ръце. Да си представим едно елзаско село през 19 век. В тези години там все още няма хлебарница, така че жените сами приготвят на същия. И понеже не всяка къща има собствена пещ, хлябът често се изпича в общата, разположена обикновено край селския мегдан. Там жените се събират, всяка понесла своето умесено тесто. Разпалват огъня в пеща и чакат тя да се загрее достатъчно. За да не се изхвърлят тънките изпечени питки, същата находчива булка предложила те да бъдат изядени. Нещо като малка закуска, докато се опече хлябът. Първоначално събраните около пеща матрони хрупали тези сухи питки и обменяли селските клюки. Един прекрасен ден една от тях донесла гърненце с заквасена сметана, в която да си топят залъците, че инак били трудни за преглъщане. На следващия ден друга пък предложила тънката питка да бъде намазана с тази сметана още преди да бъде изпечена. Така продължило известно време, но дамите започнали да усещат, че нещо липсва. Скоро подир това някой от тях се досетила, че върху сметаната могат да се наръсят резенчета лук и парчета сланина. Така питката вече станала по-сочна и по-вкусна. По този начин подготвения тарт естествено се нуждае от повече време в пеща, някъде между 8 и 10 минути. Родило се и името – тарт фламбе, защото изпичането става, докато в пеща още гори силен огън и температурата е около 300-400 градуса. След изваждането на жаравата настъпвало охлаждане и хлябът се изпичил на около 250. В днешно време повечето хора в Елзас и в останалата част на света си купуват готов хляб от пекарната или от супермаркета. Но тарт фламбе е останал популярен специалитет, отдавна излязъл извън границите на региона и познат из цяла Франция и други държави. Какво ще се сложи отгоре зависи от сезона и личния вкус на готвача. Класическия вариант и днес е този с сланина и кромит, може и без животински протеин, с най-различни зарзавати, а близо до морския бряг често гарнират тарта с миди, скариди и други морски дарове. Има дори сладки разновидности, подходящи за десерт. Общите черти на всички тези варианти са изпечената до хрупкавост кора от хлебно тесто, заквасената сметана и високата температура, която достига 300 градуса, че и повече. Най-добре става в пещ на дърва, каквато ползват и добрите пицарии. За разлика от пицата, тарт фламбе в повечето случаи с неправилна форма, сервира се върху предварително затоплена таска, нарязана на 6 до 8 парчета и обикновено консумирана от по-голяма компания. Ако разполагате с електрическа фурна, която може да вдигне 300 градуса, нищо не ви пречи да си приготвите този специалитет и у дома. Рецепти има в интернет, а пък ако не умеете или не искате да се занимавате с месенето на тестото, можете да си го закупите готово, дълбоко замразено. Остава само да го разточите и да гарнирате. Умни предприемачи дори предлагат съставките за плънката на готово, нарязани, овкусени и с необходимите подправки, които да поръсите отгоре. Ама така се губи голяма част от удоволствието да сготвите нещо в камиша.